сякаш днес се промени, а беше зъл и грубиян, непоправим. Сега е мил и тъй усмирен, ах, нещо ново неочаквано за мен. Погледна тя без страх към мен, не потреперва с ужас, щом ръце допре. Не вярвам аз и съм смутен, но нежност виждам неочаквано за мен. Той сякаш в мен се вглежда, нещо ново в него. Решил би кой? О, Боже мой! Повярвал кой? О, кой ли би? Че тук те двама ще открия трепетно. Как е странно, очакай ти, да видим що. Да, нещо ново, неочаквано е то. О, да, може би пък нещо неочаквано е то. Какво? Да, нещо ново, неочаквано е то. Какво е то, мамо? Ще ти кажа, като пораснеш.